Здравейте, почитатели на Народно читалище Прогрес 1907, град Костенец. В днешния епизод на подкаст Читалище Прогрес говори ще ви срещнем с Тони Алексов, наш гост от Цариброд. Добре дошъл. По-добре заваря. Имам няколко въпроса към вас. Вие сте идвал вече веднъж в нашия град. Как решихте да станете ръководител на тази група? Как се събрахте всичките? Аз по принцип съм заед в културния център и дълго години, вече 25 години работя в културния център. Бях журналист, след това започнах работа само като организатор на културни дейности и вече 6-7 години съм организатор специално за театралните дейности в културния център Цариброд. Това ми е работно място, а това всичко, което виждате, са хора-любители, които обичат театър. Да, всичките си имат други работи, всички си работят други работи, никой от тях не е професионалист в театъра, но го обичат и това вече е традиция, която Цариброд продължава от 1888 година. Цариброд е едно от първите места в Сърбия, което е имало театър. Ние сме един от, може би, 10-20 най-стари театри в Сърбия и тази традиция продължава, пренася се от баща на син, от майка на дъщеря, от дядо на правнук, така че обичаме театъра, поддържаме го и обичаме да творим. А приятели ли бяхте или просто някак си... Това нещо, което се случва при нас за театъра, винаги започва от най-малките. Театрални представления, в които участват деца, започват, някои това нещо го харесват и остава в сърцето им, някои вече не се занимават, но тези, които остават, всяка година се връщат, искат да подготвят нови пиеси, а ние в културния център сме им така като някакъв център за услуга. Защото ние обезпечаваме режисьори, обезпечаваме простор, където да работят, всичките условия, които трябва да имат, пътувания, фестивали, всичко това е за сметка на нашата институция и на нашия общински бюджет. А къде ходите на участия? Този театър участва на фестивали и в Сърбия, и в България и носител е на престижни награди. Най-значимите награди са сега, миналата година, бяхме трети, взехме трето място на републиканско състезание за любителски театри в Сърбия, което е наистина изключително. Не с тази постановка, с една постановка, която е на сръбски език, най-лепша се казва, от Мартин Макдона. С други постановки на български език сме участвали най-вече в Тополовград на фестивала на комедия, пантомима и сатира, който е интернационален фестивал, който се провежда в Тополовград и е един от най-значимите фестивали за любителския театър в България. Там сме носители на 3 камили, 3 пъти сме взимали гран-прито, което сме първият ансамбъл, който го е правил. И имаме, може би, 6-7 първи места и също толкова специални награди от Министерство на културата, от Агенцията за българи в чужбина. Имаме много други награди от други фестивали, от град Лом, от град Сливница, от много неща. Специфично за нашия театър и за хората, които играят, е това нещо, че същите хора играят пиеси и на сръбски, и на български език. Да. Защото ние предимно в Цариброд сме българско национално малцинство. Поддържаме си български език колкото можем. Играем пиеси на български, но играем пиеси и на сръбски език, а също така играем и на нашия локален диалект. Така че същите хора могат да играят на двата езика. А в повечето случаи играете комедия или всякакъв играем всички жанрове от комедията. Някак си публиката най-вече харесва, но последните години мога да кажа, че сме изиграли няколко такива
сериозни, Да. всичките са сериозни, ние сериозно работим, но представления като тази най-лепша, която е една драма, преди това оркестър Титаник, който може да се смята и като комедия, но все пак не Да. толкова. Той има Играем. такива, всъщност, трагедия се Да, представя по комичен да. начин, хората Така го че харесват. играем всички жанрове, опитваме се да играем повечето автори, които са или сръбски, или български, макар че разбираемо е, че взимаме и автори, които са от други страни. Подбираме текста спрямо режисьора, спрямо колко хора са готови да участват в подготовката за тази пиеса. Ето сега, примерно, започваме, преди, може би, 10 на дена, започнахме да подготвяме Големанов, който ще бъде следващата ни пиеса, която, надявам се, ще бъде готова в средата на май месец. И ще я видим най-вероятно и ние. Надяваме се и Костенец да може да я види. Това Какви са впечатленията ви от нашото градче, от нашето читалище? Винаги питам нашите гости. Ние миналата година бяхме. Сега Беше точно много коментирахме кога сме били, защото беше лошо време, така дъжд. И ние всичките мислехме, че това е било през октомври месец. Оказа се, че е било през края на април месец. Пак по същото време, да, но впечатленията от миналия път, когато играхме духовен бульон от картофи, ни бяха изключително добри, защото публиката реагираше много, много добре. Вижда се, че хората от Костенец обичат театър. Да, сега колко имат възможност да видят театър, но вижда се, че са заинтересовани, че обичат, разбират от театър. Няма такива инциденти, които обикновено в публика, която не е свикнала с театър, ги прави. Тук беше изключително. Вие като домакини също се показахте много добре и ние за това отново идваме. За което благодарим. И ние също благодарим за поканата. Един последен въпрос, за да ви освобождавам да се подготвяте. Защо целувката? Малко да ни открехнете. Целувката, публиката ще види, това е авторски текст на нашата и режисьорка. И тя е която актриса. Която е българка? Да, от София. Да. Тя е актриса, която играе, но и пише текстови. Ана Петрова. И това Ана Петрова, която изказа желание да направи този текст, защото запозна нашите актьори и хрумна и, че това много добре ще излезе. Целувката е една приказка от всекидневието на всеки един от нас, заплетена и накрая се разплита в последното действие, където много интересно стават нещата. Надявам се, че публиката ще има възможност да види най-различни образи, най-различни характери, които ще ги накарат и да се посмеят на актьорите на сцената, да се посмеят на себе си, защото актьорите показват това, което ние сме, повечето. И накрая, може би, малко и ще си помислят, като излезат от залата, дали наистина е хубаво така да бъде, но всеки ще си има тема за размисъл и това е нещо, което театърът го донася и много е добре. Много благодаря, че ни обърнахте внимание, а на вас, уважаеми наши почитатели, към вас отправям покана. Само след 1 час ще имаме възможност да гледаме постановката "Целувката" и най-вероятно да акцентираме върху нея.